Христос възкреси, любов моя. Воистина възкреси, Шихи. Какво правиш? Ами смятам да подготвим масата за гостите, които чакаме днес. Махаме старата покривка, тук ще сложим нова, тематична, пролетна. И така. Това е страхотно, ама знаем ли какво ще едат гостите? Е, ще видим след малко. Ще отидем да покажем, така ли? Да. Агънцето. Ще отидем. Ще покажем. Но преди това искам само да измерим покривката, да видим да я направим както трябва. Така че после само да я сложим, понеже знаете, имаме котараци, които ще се качат най-вероятно върху масата. И не е хубаво. А тя е чисто нова покривка. Много тематична, много хубава, лятна, пролетна, свежа покривка. Сега ще я покажа. Айде. Днес, на това хубавото време, ще може да седнем навън. Тази мисля, че няма да се реже по принцип. Няма. Тя пак е от специалната материя. Да, защото могат да се перат. Това е много важно на село, да може нещо да се пере. Е, да, да. Тази определено ти си е измерила. Да. Е, малко повече, ама добре. Е, много хубаво беше, шо? С старалещчета. Старалещчета. Да, нали? Да, да, да. И тя що може да се пере? Да. И не е хубаво сега все пак отначало да имаме котешки стъпки. Да, да, да. Супер. Така че да. Значи няма нужда да я... Няма. Да я подгъваме. Страхотно е, защото отстрани си пада, нали? Да. Така, само да кажа, че това е тефлонова покривка. Тази специално беше намалена на 8 лева метър. Иначе са някъде от порядъка между 15 и 23-4, според зависи десена. Преди това пробвах да взема няколко различни, обаче все нямаше 3 метра, колкото на мен не трябваше. Та от тази имаше, така че много красивичка, свежичка. Абе, така да ти е цветно, да ти е красиво. Както е цветно и красиво около нас. Да. И тук няма дърва. Това го казвам, защото точно в момента обработвам видеото, с което тук беше пълно с дърва. С Виктор Дингилски ги нарязахме тези дърва. Да. Той също беше поканен при нас, но каза, че си чака гости и няма да може да присъства. Но някой от следващите пъти. Днес очакваме Миро, Жеко Ива. И така. Ива, да. Сега да кажем, че с това видео изпреварваме събитията, понеже ако го пуснем след месец, ефектът от него вече няма да е същия. Така че, да, това е втората част на видеото за Великден. Нали така? Да. Да, което гледате във вторник, 7 май. Да. И сега отиваме да покажем... Какво ще обядваме? Агънцето. Да. Айде. Така. Дойде часът на истината. Топло ли е? Не. Хич? Грам? Хич грам, да. Агни има ли вътре? Има. Добре. Но то е топло. То е топло? Да. А вътре така като пипаш? Еми не. Няма не, то? Тавата е топла. Добре. Дай така на масичката. И да видим изложихме ли са като кифладжи или направихме някакъв шедьовър. Оха. Вълнуваш ли се? Какво си сътворила? Нещо бръмчи, ма идва някой. Съд на истината. Е, поне не е изгоряло. Не, да. Но според мен е суровичко. Не, аз така мисля. Нали? Да. Нищо да е хубаво, че има още време. О, да. Даже е по-хубаво, защото като дойдат хората ще е топло-топло. Да. Излиза пара от него все още, но да, ще трябва да се допече. Мисля. Водата не е извряла. Да. Което е хубаво. Еми, сега може би причината е, че ние не разбираме достатъчно добре на тази пещ. Да, ние само сме гледали как се прави подобно нещо. Никога не сме го правили. Но ще е правилно, набавя огън. Аз смятам сега да го сложим в урничката обратно и да. Набавя огън, да. Докато дойдат нашите гости да е топло-топло. Да. Добре, съгласни сме. Айде да си ходим към нас. Така, вече сме вкъщи.
и е време да го сложим да се дозаготви. И тук да я магне за стартиране, ако някой дойде по-рано днеска. Опа. Така. Всъщност аз мога да го сложа на малко по-малко от той 50, да ми включи вентилатор, за да изври малко водата. Добре. Да. Значи вентилатора вдига между 20 и 30 градуса отгоре, така че в момента е на 130 градуса. С вентилатор отгоре и долу. Да. О, да. Добре. Че е било в пещер. Да. А ние казахме ли, че нощи ходихме да го гледаме? Не, не сме казали. Часът е 12:30. И Кали се притеснява да не сме изгорили агнето. И аз си казах, че ако сме го изгорили, то ще сме го изгорили още първите 2 часа. Мисля, че температурата вътре няма да е като тази навънка. Не, не, топличко е, отдолу е топличко. Шиши, каквото е станало? Казвам ти просто, че нали, дойдохме да го разгънеме, но пипвайки пеща отвънка и вратичката. Оставяме го тука. Надяваме се утре пак да го намерим тука. Да, и да е готово. Да. Тази вратичка има ли нещо тип презе, нещо такова? Не, няма. Няма място за катинар. Не, не, да го подпрем някак си да не го отворят дивите животни. Не, няма да го отворят дивите животни. Добре, значи си отиваме. Да. Окей. Не, не сме казали, обаче по-добре е, че не сме го отворили, защото ще бъде още по-зле резултата. Кой каза така да направим? Ти каза така да направим. А, точно така. Сега това, което аз спомням от дете, че ние за всеки празник на село се печаха агнета в такива кирпичени фурни. Нали? Кирпичена фурна, какво значи? Ими с кирпич. Еми то, това е също и кирпичена фурна. В смисъл, слагат се такива огнеопорни, отвънка да. Се измазва с кирпич. Да, но аз не беше измазана от кирпич, може и това. Може за това, защото да. Няма изолация, както ватичка. Казахме. Няма ватичка и значи, за това. Значи, Миро. Добре. Еми то и то, сега като го печем, ще дадем обратна връзка и така. И надявам се, че на второто включване вече ще имаме гости. Да, и аз така. Айде. Така, часът е 2:30, дошъл съм да си взема Жеко с пежака, който дадох още 2 бона за ремонт. Мен е съединител, но си го взимах за празниците и сега си бръмча с него. Горе след поправката на пътя, ама вие още не знаете за поправката на пътя, е пълна кал, затова в джоба си нося какво? Кълцуни за Жеко, защото най-вероятно ще се изтупа така, че няма да ходи в гората, а някъде другаде. Да. Взимам си го Жеко и се качваме нагоре. Ето го Жеко. Защо си по късегащи? Ти къде се намираш, бе? Ага. Къде се намираш? На Панчарево ли? Защото е лято. Ага, лято. Сега ще виж лято тук в планината. Тук съм направил едни работи. Да не умачкаме. Сготвил се нещо, така ли? Ми трябва да има и нещо от мене, всеки носи. Ей, Жека, добре. Супер. Така, чакай само. Само да не ги разсипяме. Трябва ли водка? Не, не. Ето ги кълцуните. Имаш ли кълцуните вчера в гората? Вчера не, с тези кълцуни ще се прибива. Значи, виж, лукса е голям дори в гората. Да. С кълцуни. О, ние влизаме и Шишо вече е подредил много хубаво, бе. Много добре, забавя. А ти защо така идваш екипиран, да няма да бягаш пак? Не, мога. Нищо не се знае. Официално ли трябва? Не, аз си нося цунка, ма. Не, не. Защото е топло. Обаче ми харесва дедо как те екипирал. Да. То тук така трябва да се идва. Няма друг начин. Така ли? Тя, това е. Жеко се навил аларма и станал сутринта в 6 да готви. Не, да. Ти сериозно ли? Не, 6, само по-късно, ама това са едни, виж, кипички. Позумачи, кипички и един позумачи. Много ясно сега, да. Ловил съм ги в найлони, да не такова. Да не си. О, като от едно време миришат. Козоначени? Аз съм от едно време. Козоначени кипички ли това? Козоначени кипички, а. Така, тука. Сега, защото дидо много ме хвали за супите, има за стрезняване. Пилешка супа, дето аз се правих от едно шопо. За стрезняване? За стрезняване, пък може и за сега, да я знам. В две такова, защото нямаше в едно.
но ще ти хареса много, защото няма никъде така. Добре. Е, така ще я взем. Да. Сега, това са от Петрич. От Петрич? От Петрич, от Сандански. Така. Лайкон пристигат. Виж какво е човек. Чакай да покажа. То си мирише, да. Да. Мириш си на... На дома си мириш. Сандански, да, за салатка и този. Крастовици имате. Тук те са еднакви. А това е една сибирска салата с пилешко филе. Сибирска салата, добре. Да, с майонез такова. И това е, друго няма. Добре. Добре. Не, няма малко, лодка и сол. Чуша, ти покажа това... Кола? Коли и в колата станаха. Еми ще ги взем от колата. Е, първия гост е на лице, чакаме следващите гости. Не, това съвсем скромно, не съм взимал нищо готово. Ама то това е идеята, да бъде да, скромно. Да, домашни работи са всичките, няма от магазина, прайно нещо или така. Моите неща са домашни, сега ще ти покажа. Знам, аз за това не идвам с... Може да взема от града банани, както се прави за салата. Взима се банани. Банани ли? Така, часът наближава 5, нашите гости въобще ги няма и ни почваме да се чукаме без тях. Ай, Жеко, едно. Готов ли си? Да. Чакай, по-малкия чука. Аз съм по-малък, да се знай. Давай. Едно, две. Пуф. Нищо не направи. Айди ти. Айди. Айди. Айди, аз имам предница. Е, ти си по-малката. Е, аз нямам. Жеко, ти имаш ли здраво? Нямам, не. Добре, айди. За момента той е биячата, или? Да, пази си го. Пази си го. Окей. Okay. На здраве. Айде сега. А, тото щупано, бе. Ти ми щупи яйце. Не, вярно. Се взем здраво. Стой. Е, това взем. Стой, не, аз си взем моето. Да, искам да видя нещо. А ти проверка правиш, така? Злъгат. Аз му дадох 5 лет, ти не видя. Ти не видя. Ай сега ти като по-малко, виж да видиш. А, казах ли? Не честно! Не честно! Не честно! Не честно! Ай сега. Дай сега дупето. Станете да ми правите от детето ме. Абе не бе, аз удрям. Айди. А моето е щупено! Щупено то брак ма от всякъде твоето яйце. Не вярно! А, не. Моето е щупено, не честно. Айде си ми някой здраво. Стой, дай. Да, ти първо си избра това, бе. Ма пак ли ще му дадеш да те лъжи? Да. Но той те лъжи, не виждаш ли? Не, вярно. Виж, сега ти каже, това е Борека, даваш ми другото. Борек. Борек. Борек, ви, как му викате? Борец. Борец. Борек. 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 Борец. Чука, чука. Шалала. Дай. Няма, Мия, дай. Дай чин, че той ще си избере друго яйце. Не, докато ги тестваш и ги щупиш. Това ли? Да. Айди, дай предното. Кое е? Това е предното. Дай сега аз. Ти сега борец ли ще излези? Айди сега, бориме ги. Последно, едно на едно сме. Еми сега са здравата част. Нямаш късмет. Нищо, дай тъцунка му. Ти ме излага! Не ми е чук. Аз така съм. Добре, спираме край на мача. Да. И сега обелваме супер лесно. Това ли е тайната? Каква е тайната? Удря си го в главата с цяла сила. Имаш две белени яйца. Браво. Добре, в крайна сметка, ето го агнето. Опитай, искам да кажеш мнение. Ох, мох. Еми аз го опитах кухнята и беше много вкусно. Няма за другите. Добре ли? Няма. Милене, опита, ти знаеш всичко. Не, той не е деле. Да, аз да опитам. Не бе. Не, не си ли? Няма да изстигне. Тя си го прибра. Аз гоня друга форма. Ооо. Обтекаема. Жека, опита. Да, да. Това е това, което е на пеща. Много е вкусно. Много. Да. Харесва ли ти? Забележки? Кажи нещо. Няма джуджа. Малко сол трябва. Сол. Иначе е супер. Да, иначе е сложила маслука ли на? Да, забелязвам. Взете ли го? Да. И Джорджан? Джорджан не го усещам. Да, защото няма.
Аха. Това е като забележка. Какво, какво? Дропсърма. Дропсърма. Има ли правила? Това дропсърма не е като нас дропсърма, май. Дай аз да опитам и това. Ай ти. С лопатата ли ще едеш? Е, като с нощи. Е, с нощи не съм снимал. Ива. Защо толкова светла това? Защото няма брашно в заливката. Има само... Мале, много е вкусна. Кай честно. Дай Джеко да опита. Той ми е критерия. А, защо аз съм критерия? И аз какво, свиня ли съм? Само... Не говори така на празника, ма. Защото Жеко каза... Не, бе, не, аз само... Ей, така, Жеко каза, трябваше да направя дроп сърма. Ето как изглежда. Но не съм направил дроп сърмата, да. Опа, я. Я. Добре, Агнето е много вкусно. Да, Ива, можеш го споделиш с нас? Не. Да, да, хубаво. Не го споделиш с нас, котката ще ти го вземат след това. Има. Сол. Сол. Да, всичко друго е наред. Ива, между другото, еде много безсолно и тук на пренебрегна абсолютно всичките. Аз не ям сол. Добре, окей. Еми, празника си ни продължава. На здраве, Ива. Животните ни е деца, те я ближат. Друго ми идва на това да кажа, ама не е възпитана в ефир. Особено на този светъл праздник. Като овцете. Извинявам, че не съм сложила в чините, обаче. Така, и сега майстор Миро, както нямаше да идва, гледам го тук фърчи с буса с 300 в тая кал. Как е издрапал, не знам. Майсторе, как издрапа, бе? С кеф? Давай, голям дрифт направи, усетих таз. С 300 се качваш на нагоре. Ето е Люси. Оле, леко с пижото, волей си. Направо спряна магия. Христос възкреси! Христос възкреси, Люска! Честит празник, майсторе! Благодарим. Жив и здрав! На вас също, да. Вземи. И на всички зрители. Айде, да. На всички зрители да са живи и здрави. Да, най-важно. Така, сега, по-голямата част от нашата компания заминаха, които са малко по-суетни и не искат да се снимат. Останахме... Те, дето са медийните звезди, знаете, диджей Жеко Панайотов, Люси, Миро, не знам, знаете ли ги от някъде, ама... Всичките са членове на канала, да, как си да, ги да. Знаете? Всичките! Така. Така, вижте какво е предимството си член на канала. На Великден си част от нашата трапеза. Страхотна трапеза, много хубави... Ох, аз вече прекалих с яденето, обаче всичко беше много хубаво. Направено, сготвено с така желание и аз съм започнал първи, между другото, от 3 часа съм тук и се запознах с страшно много хора. Тук е много интересно. Това, ако някой гледа, примерно съвкупност от предаванията Ниче, Земя, Съдби на кръстопът и още няколко, тук всичко е в едно и наживо. Съдебен спорт. И е много готино, че имам частта да се запозная с всички тия хора. Най-хубавото обаче, че всички са позитивни, нямаше нито един лош. А сега имам удоволствието. И аз, между другото, много исках да съществува това включване, защото съм страшно щастлив, че се намирам до тези бамата. Ей, тези бамата. Прекрасни хора, заказвам. Прекрасни хора. Гледах он е лайф с Миро, където се качваше на дървото да режи клони. И там имаше някакви... Петъчното видео. Да, петъчното видео. Имаше някакви... После четах, нямах време, четах коментари, бях изморен след работа. Гледах го и си насочих вниманието. Сега, да, наистина, всички викат, браво, как се покатери, много опасно, ще паднеш. Не е така. Значи много хора могат, има професионални катерачи, има най-различни, които могат да се покатерят на това дърво. Това не е героизма на Миро. Героизма на Миро е излъчването, с което правиш цялата тази дейност. Изражението му на очите, цялата му стойка физическа, докато извършиш тази работа, излъчваше първо удоволствие към вас, които вие сте негови приятели, удоволствие към работата и позитивизъм. Нямаше никакво лицемерие, никакво онова пристрастие, където, нали, дай да свърши тази работа, взема парите.
Да, в клипа никога не се говори за цифри. Някои хора видях там, че са коментирали най-различни неща, ама не е необходимо, защото тук става въпрос за нещо, което е много над всичките тия неща, за които вие си мислите. Рядка порода е Миро. Аз много се развълнувах, гледайки клипа, и съвсем честно ще ви кажа, тогава бях съвсем сам и се просълзих от малка ревност, че той е ваш, а не мой приятел. И сега имам изключителното чувство така и късмет да се запозная с него и мога да му обеща да му даря от мен тази част приятелство, ако има нужда в нещо в живота, въпреки че аз се занимавам с коренно различни неща. Но този човек заслужава това. И това е и неговата съпруга. Едно прекрасно естествено семейство, където няма да видите лицемерие, няма да видите хидни усмивки, няма да видите изопачени неща, а виждате нещо супер натурално, естествено. Нещо, за което всеки иска да бъде такъв, но не може да достигне това съвършенство. Такъв подарък е за мен, че на Велик ден аз се запознавам с тези хора, че няма да си представя колко добре се чувствам. Още повече, като капак за подаръка, аз се запознах с техния нов работник Желязко, който не е съименник. Здравейте! Той се оказва също едно добро момче, което им помага и обещава да им бъде така сериозен човек в екипа. Това исках да кажа. А Миро, бъди жив и здрав. Наистина изтръпвам, когато от удоволствие, когато се запознавам с хора, които са толкова натурални на тази възраст. Защото децата, да, всички са натурални и естествени. Когато пораснем, ставаме по-различни. Ти си още онова дете, което се съхранил най-хубавото от детството, а си всъщност един истински мъж, който може да покаже своя пример към всички останали, които могат само да ти завиждат. Това е. Аз искам да кажа, че ние имаме малко приятели, но държим на тези, които наистина ги имаме и чисто искрено. И може би за това си го видял точно ти в този момент. Това видях. Това ми е впечатлението. Аз искам да добавя, че много мразя момента с дай да свършим тая работа, примерно и да си ходим или да вземем парите или нещо от сорта. Мисъл, една работа трябва да се прави с желание и да става както трябва. Нали, в случая с Бора, като слезнах и като го видях отдолу, не изглеждаше много добре, но важното е, че на вас ви харесва. Е, нали, точно това е. Аз бях горе, питах къде да режа, какво да режа, нали, и така нататък. Вие казахте къде какво да отрежа, вие сте доволни и аз съм доволен. И в общи линии важното е всички да сме живи и здрави, и другото е, нали, прах и пепел. Да. Преходно. Да. Ти нещо ще кажеш ли? Ами аз ще кажа, всъщност ще ви пожелая да бъдете заобградени от хората или от хора такива, каквито са в нашето обкръжение, защото ще видите в предстоящите видеа, аз съм го казала, ще го кажа и сега, че Миро е човек, който си заряза собствената работа миналата година, когато колата ми прегря. Любо също е един от тези хора, съжалявам, че днес той не е тук, просто е със семейството си. Жеко по същия начин е помагал, когато с каквото може. И всеки един, който по един или друг начин сме го срещнали, всеки човек е показал приятелско отношение. И искрено ви пожелавам да имате приятели в живота си. Защото човек с човек живее. Добре, Желязко ти си. Може да кажеш каквото искаш. Да, Христос възкресе, последвайте канала, че тези хора са прекрасни. Благодаря ви за всичко. Всичко е прекрасно. Да знаете, че като направим вашия двор и къща, ще дойдете у нас. Да. То това е ясно. Идваме. Ами с това смятам да служа край на нашето семпло видеоце, което е от Великден, как прекарахме празника. Беше много забавно, много приятно, много релаксиращо. Цял ден седяхме тук по тия пейки, аз не съм свикнал, дойде ми малко в повече. И затова следващите дни ще си поработиме сериозно. Та, пожелаваме ви
винаги да цари уют, светлина и топлина в семейството ви, да имате благополучие и такива верни, истински приятели, на които в колкото и часа да им се обадите, винаги да бъдат готови да дойдат и да ви ударят едно рамо. Чао и до следващото видео! Приятели, благодаря, че стигнахте до тук. Надявам се, че епизода ви хареса. Ако не сте разбрали за какво точно става въпрос, това е втората част от това как прекарахме Великден. Първата част, ето тук в нашия канал на видеоклипове, може да намерите, това е първата част. Ето това. Имаше доста голям интерес. Това, което гледахте до момента, беше втората част на епизода как прекарахме Великден. Но има и трета част, която няма как да ви я пусна тук, защото ще насанкционират за авторски права. Така че тя ще бъде достъпна само за Гита, Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви, Виктор Георгиев, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристияна Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев, Мартин, Георги, Марин Костов, Ива Накова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор Дингилски, Светелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Това са хората, които са подкрепили канала, за което искрено им благодаря. На всички вас, които стигнахте до тук, също ви благодаря. Бъдете живи и здрави и продължавайте да гледате, защото предстоят много интересни епизоди. Днес гатанка няма, защото бързам да експорт на това видео, за да може да го гледате в актуално за вас време, когато сме обещали още в първия епизод. Тук и тук може да ни последвате в Facebook, на ни станете приятели. Това беше днешното видео. Чао! Обичаме ви. До скоро!